Маги Пашова, експерт по здравословно хранене, а темата ни днес е водата и кърменето. Знаете ли, че когато бебето ви се почне да суче, то стимулира нервни импулси, които достигат до хипоталамуса в мозъка и предизвикват силно усещане за жажда. Този естествен механизъм в тялото ни съществува, за да ни подсеща, че когато кърмим, се нуждаем от допълнително количество вода. В крайна сметка, 90% от съдържанието на кърмата е именно вода. За да бъде кърмата ви пълноценна, е добре да пиете вода през целия ден. Всеки път, когато кърмите, изпивайте чаша вода, а в менюто си включете изобилие от храни с високо съдържание на вода, като пресни плодове и зеленчуци.